Ринг свободен. Охо, това не го снимах да. Иначе направо видях тихо така отскочи. О, по 2 лева за вход, бачка. Че гори? Малко хайлайт, дай малко хайлайт! А така! А, папката! Горе хайлайт, така! О, павка, много вече. Хайлайт, давай! Ама ти го казвай! Аз правя хайлайт! Че това само една минута вече и се откачи ръката ви. Абе, що така ви режа, бе, дева? Ромко? Давай. Няма хайлайт. Нещо грандиозно бай. Аре, бе. Още една минута. Ще издържите ли? Павката не. Настъпва яко. Охо. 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 Още половин минута. Вие сте. Павката се умори, да се възползва и са, тук да има нокдаун. Убий го! Давай, Павка. Вярваме в теб, че си мъжко момче. Давай, мъжко момче. И време